Кръговото движение бе измислено като решение за плавен трафик без светофари и завои наляво. Поради липсата на разбиране на логическите, математическите и физическите правила на текучостта, повечето кръгови движения по света са претоварени, а потоците на трафика се движат с трудности. Решението – умното кръгово движение. Проектирахме и изобразихме различни модели за маркиране в зависимост от броя на лентите и потоците на трафика, гарантирайки максимална текучост без конфликти, които нарекохме умното кръгово движение. Умното кръгово движение е архитектурното пътно обозначение, което премахва конфликтите и може да се приложи към всяко съществуващо кръгово движение без структурни промени. Алтернативното решение, турбокръгово движение, въпреки че премахва конфликтите, изисква много по-големи пространства за изграждане на кръгово движение и има шофьори на една от осите, които не могат да направят пълна обиколка. Умното кръгово движение спестява много пари и за властите, и за потребителите. Време, премахването на конфликтите означава текучост. Гориво, без задръствания, консумацията на гориво намалява. Замърсяване, без задръствания, въздухът в района ще бъде по-малко замърсен. За всяка изгоряла тона бензин се освобождава 2-3 тона въглероден диоксид в атмосферата. Правилата и стандартите за движение са огледало на обществото. Някои от тях са отлични, други са средни, а третите се противопоставят на логиката. Някои държави или градове са открити за промяна, за приемане на ефективни модели, докато други не са. Изпрати този видеоклип на отговорните за пътната безопасност в твоята страна или град. Може би някой с гъвкав ум ще разбере ефективността и нуждата от промяна. Еволюцията означава промяна. Тези, които не могат да променят нещата, не могат да еволюират. Не гледай горе, гледай маркировките на пътя.